Как да направиш истински прогрес в фитнеса? Ако не знаеш моята история, аз започнах да тренирам преди 4 години и половина, горе-долу. Началото на лятото на 2021 година започнах от абсолютната нула. Можех едва 10 лицеви на серия. Мъчих се с тези 30-дневни приложения, които са 30 Days, Chest Push-Up, Challenge, Bullshit, whatever. Започнах с тях, можех едва 3 диамантени лицеви, които, ако не знаете, просто не са като нормалните лицеви да са ръцете така, ми са просто на диамант, са една идея по-трудни от нормалните. Можех 3 от тях, можех 6, 7, може би 10 от нормалните, можех едва 3 набирания на серия и то от по-лесните, които са така смисъл. Една идея повече за бицепс, от нормалните набирания мисля, че можех 2, обзето от шибаната нула бях 1,80 м на 52 кг. Мисъл, може да си представиш колко клечав съм бил. Започнах да тренирам, бях надъхан, имах силна причина защо искам да направя прогрес и дадах всичко от себе си. 4 години по-късно изглеждам по този начин. Така че мисля, че можеш да ми се довериш. И в този клип ще ти обясня какво на мен ми помогна да прогресирам и как ти можеш да започнеш да правиш истински прогрес в фитнеса. Първото нещо, за което искам да ти обясня, е Progressive Overload. Ако не си чувал до сега какво е това, общо взето е прогресивно качване на трудността. Така си го представи. И сега ще ти обясня. Така, влизаш в фитнеса и ти си кажеш, отивам на лежанката, колко би сложил. Няма да сложиш директно 100 на момента и да си кажеш, аз за първи път ще тренирам с тежести, за първи път влизам в фитнес, сега ще мога да бутна 100 от лежанка и отиваш и пробваш да я бутнеш, обаче се затискаш и не става абсолютно нищо. Нали? Никой не би направил това нещо. Никой адекватен. В повечето случаи ще започнеш с килограми, с които можеш да работиш. И примерно, ако си прекалено слаб, ако нямаш толкова много сила, ще започнеш само с щангата и ще пробваш 1, 2, 3, 4, 5, 6 повторения, колкото можеш и ще започнеш от най-ниското ниво. Целта на това нещо, на Progressive Overload, е да ти помогне да прогресираш от ниското ниво към високото, а не директно да започнеш от най-високото ниво. Когато можеш, примерно с 30 кг на лежанката, 10 повторения, се стремиш да стигнеш до 12 повторения с тази тежест. И когато вече ти е комфортно и си сигурен, че можеш да направиш 12 повторения на всяка една серия, която имаш, серия е пътите, в които ти ще направиш 10-12 повторения. Обзето колко пъти ще направиш едно упражнение. Сядаш, правиш 12 повторения, това ти е една серия. Почиваш, правиш втори път 12 повторения, това ти е втората серия и така нататък. Това е серия, ако не знаеш какво е. Когато вече си сигурен, че на всичките серии, които правиш, можеш да стигнеш 12 повторения, тогава вече качваш трудността, тогава левелъпваш и слагаш примерно 35 на лежанката. И изведнъж повторенията ти спадат на 8, на 7 и започваш да тренираш само с тази тежест. И когато стигнеш отново до 10-12 повторения и си уверен в това, че ти можеш да правиш толкова повторения на всяка една серия, която правиш, отново вдигаш трудността. Когато вече ти е комфортно на едно ниво, тогава вдигаш трудността и отново бройките ти падат, отново ти е трудно, но когато свикнеш с тази тежест, отново качваш и лека по лека така аз стигнах от 45 на 55 на 60, след това на 70 и успях да хитна PR от 100 кг. Така че това е начинът, по който се тренира и който можеш да прогресираш в фитнеса. Колко повторения, колко серии трябва да имаш, така нататък. Сигурен съм, че си задаваш този въпрос. Нещо, което аз съм открил за най-оптимално, при мен е това от 10, 12, 15 повторения на серия и правя по 3-4 серии. Аз мисля, че това е съвсем адекватно като бройка и нещо, към което трябва да се стремиш. Повечето хора го предлагат това нещо, не е нещо, кой знае какво, това е нещо, което ми помага на мен най-много. Познавам хора, които са тренирали повече от рейнджа 5 до 8 повторения с повече серии или с по-малко серии, но за мен най-оптимално винаги е било това да имам 10-12 повторения на серия и да направя примерно 3 серии. При мен винаги така мускул е изтощен, когато приключа с дадено упражнение. Така че това за мен е най-оптималният рейндж. 10, 12, 15 повторения, нещо такова. Някои мускули трябва да ги тренираш с повече повторения. Примерно на корем, на врат,
на прасец, на предмишница правя по 15 повторения. Правя колкото се може повече, за да го разкъсам възможно най-много мускула и когато вече зарасне да е по-голям. Но за други като гърди гледам да правя от 10 до 12, за гърба също, краката, бицепс, трицепс, така нататък. По-главните мускулни групи мисля, че е по-адекватно да се тренират от 10-12 повторения, а пък вече такива как го нарека, козметични мускулни групи, като предмишница, като корем, като врат, като прасец, такива по-крайни мускулни групи, по-второстепенни, ги тренирам с повече повторения, за да мога да ги изморя повече, защото не ги тренирам всеки ден. Аз не съм професионалист, аз не съм най-добрия в това нещо, но ти казвам това, което ме е помогнало на мен. Не мога да ти гарантирам, че това със сигурност е научно най-правилният начин за трениране, но нещо, което мога да ти кажа е, че хората, които съм гледал и с които съм говорил и тренират по възможно най-добрия научно доказан начин, никога не са били с някаква добра физика, защото винаги са премислили нещо, винаги са оптимизирали някаква малка част в тренировката си, винаги са променяли нещо и тялото им никога не е свиквало с един начин на трениране и да започне да прогресира. Нещо, което ми помогна на мен е това, че примерно последната година аз успях да се задържа за един сплит около 6 месеца, което е може би най-дългото време, което съм правил един същи сплит. Сплита е, нали, тренировките, които правиш, какви упражнения имаш, колко тренировки трябва да правиш и как са подредени. Това е сплита. Най-дългото време, което съм се задържал към даден сплит, беше тази година. От 2024 ноември до април успях да се задържа към един и същи сплит и един същи начин на трениране и това ми помогна да прогресирам най-много. Мисля, че миналата година е годината, в която съм направил най-добър прогрес, дигнах най-много силата си спрямо килограмите ми и започнах да изглеждам много по-добре, отколкото примерно преди една година и половина. Така че тайната е това да се задържиш възможно най-дълго към един сплит и така ще можеш да прогресираш най-добре, защото тялото ти започва да свиква с всяко едно упражнение, което правиш, започва да свиква с напрежението и може да даде повече от себе си. Когато свикнеш с упражненията, които правиш, тялото ще може да вдигне бройката на тях, ще може да вдигне силата, съответно и мускулната маса и така ти ще можеш да прогресираш. Това е нещо, което ми помогна на мен. И така аз успях да направя, може би, един от най-добрия прогрес, който имам за някоя година, откакто тренирам. Пробвай да се задържиш колкото се може повече с един и същи сплит и не дей да променяш тренировката си, не дей да разместваш упражнения, не дей да оптимизираш техниката си. Да, естествено, ако правиш нещо съвсем грешно, започни да го правиш по правилния начин, но не дей да променяш не дей постоянно да променяш някакви неща. Просто гледай тялото ти да свикне с този начин на трениране, за да може то да се адаптира към него и да прогресира. Това е. Отново, запомни какво е Progressive Overload и го приложи към тренировката си. Това е, когато свикнеш с едно ниво на трудност, да качиш нагоре и когато свикнеш с него, тогава отново да качиш, когато свикнеш отново да качиш и така обзето правиш прогрес лека по лека. Да речем, на лежанката почваш с 30, след това ти става комфортно, вдигаш на 35, на 40, отново ти става комфортно, вдигаш на 50, отново ти е комфортно, след това на 55, на 60 и така лека по лека прогресираш. Това е метода, който ще ти помогне да изградиш повече мускулна маса и повече сила. И също старай се да имаш 10-12 повторения на повечето мускулни групи, на повечето упражнения, понякога по 15 и се задръж максимално много, максимално дълго време към сплита, който имаш, към начина на трениране. Не променяй тренировките, не променяй упражненията, не променяй техниката, не променяй колко серии правиш, просто прави абсолютно еднакви тренировки всеки път. Една и съща тренировка за гърди, една и съща тренировка за гръб, една и съща тренировка за крака, ако имаш за ръце. Не променя абсолютно нищо, в смисъл толкова е просто. Не променяш нищо и се задържаш колкото се може повече и това е. Изключваш си мозъка, отиваш, тренираш, даваш възможност най-много от себе си и така ще прогресираш. Не ти трябва да изпадаш в някакви малумни подробности за това колко повторения трябва да имаш, не ти трябва да имаш перфектната техника, просто трябва да дадеш всичко от себе си. Това е за мен. Това ми помогна на мен да изградя физиката, която имам. И всеки път, когато погледна някой, който тренира по възможно най-добрия научен начин,
научно доказан начин. Всъщност, по последни изследвания, трябва да се прави с по-малък градус между гърба и лакътя и whatever, брат. В смисъл, окей. Изглеждаш на кофа слоена, брат. В смисъл, защо бих взел твоя съвет? Вижте така как изглежда, брат. Но да, надявам се клипът ти е харесал, надявам се да съм ти помогнал и до скоро. Също, ако харесваш съдържанието, което качвам и ми имаш доверие, създадох един кратък курс наскоро, за който можеш да намериш линк в описанието. Погледни го, може да е точно това, което ти липсва в момента, за да станеш една по-добра версия на себе си. Но да, до скоро, братле.